Да, отиваме в едно от пограничните горски стопанства, Малко Търново, там е Деси Генева. Вчера пък в нейния репортаж видяхме как един кмет и полицай хващат група нелегални мигранти и това изглеждаше абсолютно обичайна ситуация. Необичайното беше, че се случва пред камера. Деси разговаря и с така наречения каналджия. Той го чух, че ти обяснява, че взима по 100 евро на човек, който превозва. Какво друго ти разказа, Деси, и успя ли да поговориш с него извън кадър? Откъде е взел хората, на къде е тръгнал с тях, каква е била крайната цел и кой организира всичко това? Малко разнопосочна беше информацията на каналджията. Може би извън това, което чухте, че взема по 100 евро на човек, имаше около 7 или 8 души в колата му събрани. Каза, че на карта са му изпратили точните координати, къде трябва да отиде, от кой път да ги вземе. Как точно става връзката с мигрантите, не е ясно, но той е трябвало да ги закара в центъра на София, където го очакват други хора, които ще ги вземат и вече ще ги отведат, вероятно, в Западна Европа. Това е основната крайна цел на всички мигранти. Каза, че искат да стигнат основно до Германия и други европейски страни. А ние се намираме близо до границата. Това е Странджа планина. Изключително труден терен. Планината и пътя е един от пътищата, всъщност, по който минават мигрантите. При нас се намира инженер Калин Николов, директор на Държавно горско стопанство Малко Търново. Причината да сме с него е, че негови служители, горски служители, ще участват в охраната на тази планина, на тази гора и на границата. Заработиха ли вече съвместните патрули на горските инспектори с служители на полицията и граничните? За тях беше обявено от двамата министри на МВР и на земеделието. Да, наистина е така. Двамата министри бяха на посещение в района на Малко Търново в петък. Това беше обявено тогава и вече съвместните екипи са сформирани и работят успешно. Колко често горските служители на Държавно горско стопанство Малко Търново се натъкват на мигранти? Ами, за съжаление, ежедневно. Работата ни е свързана с това, че постоянно сме по гората и ежедневно се натъкваме на мигранти и на техните преходи през територията на стопанство, в което работиме. Горските служители познават ли пътеките на мигрантите? Има ли определени маршрути, по които се движат или преминават Странджа планина хаотично? Дали има точно определени маршрути, на нас не ни е известно, но е факт, че горските сме постоянно по терена и познаваме всяко кътче от планината. Ежедневно се натъкваме на следи от мигрантите. С колко горски служители разполага ръководеното от вас стопанство и ще успеете ли да обезпечите всички обходни екипи с горски служители? Стопанството разполага с 30 служители, от които 24 са теренни работници. Абсолютно всички екипи няма да можем да ги обезпечим с служители на горското, но тези, които са най-важните и по горещите точки, ще бъдат обезпечени с такива и ще работим добре съвместно. Имали ли сте конфликтни ситуации с мигранти? Конфликтни ситуации не. Натъквали сме се на мигранти, уведомявали сме гранична полиция, но конфликтни ситуации сме нямали. Ами, колеги, тук горските започват вече съвместната работа с екипите на МВР, на жандармерията. Какъв ще бъде резултата от тази нова охрана на границата, предстои да разберем. Благодаря ти, Деси. Ще следим, разбира се, и в твоите репортажи какви резултати дават съвместните патрули.